срещаме. Ми е приятно да се срещна с вас. За пореден път го правя и смятам, че в бъдеще ние ще имаме чести срещи с вас и ще си говорим за бизнес, защото аз съм човек от бизнеса, работя, строя, произвеждам и мисля, че това ще бъде интересно както за община Пирот, така и за фирма Ирели, която сме създали тук при вас. Да благодаря на цялата общинска организация, общинска администрация в Пирот. Още в началото тя започна да ми оказва помощ, оказваме пълно съдействие в различните сектори, през които аз трябваше да мина, за да закупа, за да проектирам, за да получа разрешение. И в това отношение аз съм благодарен, тъй като имам подкрепата и помощта на всички, които работят в общинската администрация. Надявам се и в бъдеще това ще бъде така. И нещата между нас ще се задълбочат и ще станат все по-приятелски и по-приятелски. Остава да подпишем договора. Преди две седмици подписахме меморандум. Вече правим и договора. Сделката е финализирана. И от тук на сетне предстои проектиране, строителство и правене на бизнес в община Пирот. И нека аз да бъда така добър знак и добър повод за новата общинска администрация, кмет, общински съвет след проведените избори, първо да поздравя спечелилите избори, да им пожелая да са все така добри, добронамерени, положителни към хората, които искат да правят бизнес в вашата община. И нека да им бъда, казват България, да бъда закадем, да ви служа като пример и да ви върви след този договор, който ще подпишем с вас в следващите години, вие да посрещнете други подобни инвеститори в община Пирот и по този начин да помогнем за икономическото развитие на общината.